Добро утро, това са първите за деня новини. Възстановено е електричеството в блоковете във Великотърновския квартал Пишман, които останаха без ток заради пожар в Трафопост. Десетки домакинства останаха без електричество миналата вечер. Трафопостът на енергоразпределителното дружество горя, за щастие без пострадали. На място веднага са пристигнали екипи на пожарната и огънят е овладян и загасен. Към случаите на коронавирус у нас през изтеклото денонощие, те са 456. Положителни са почти 3% от направените над 15 600 теста. 35 са починалите за последните 24 часа. Новопостъпилите пациенти в болница са 139. През последното денонощие са поставени близо 4000 дози ваксина. Общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл у нас вече наближават 1 900 000. Сблъсъци и протести срещу COVID-мерките и вакцинацията в Белгия и Гърция. В Брюксел полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне събралото се множество. Има и няколко задържани. Демонстрацията срещу вакцинационната кампания и изискването за санитарен пропуск за достъп до заведения и културни събития започна мирно, но малко след началото и се наложи намеса на органите на реда. Според демонстрантите, мерките, които правителството предприема, не само не ограничават разпространението на вируса, но и разделят обществото и всяват страх сред хората. Освен срещу COVID-мерките, гърците протестираха и срещу вакцинацията в страната и имунизацията за хора над 60 години и вече е задължителна. В ход е и вакцинационната кампания за деца между 5 и 11 години. За втора поредна година Гърция ще посрещне коледно-новогодишните празници при строги мерки. Според участниците в протестите, задължителната вакцинация е здравен фашизъм. Нидерландия вече е в строга карантина. Не работят магазините за нехранителни стоки. Затворени са заведенията и спортните зали. Ученици и студенти учат онлайн. Строгите правила ще останат в сила до 14 януари. Великобритания и Германия не изключват налагането на нови ограничения дни преди празниците. Пътуванията за коледните празници ще увеличат разпространението на Омикрон. Това смята главният медицински съветник на Белия дом, доктор Антони Фаучи. Според него, вакцинациите, както и поставянето на подсилващи дози, са по-важни от когато и да било. От днес всички лица, влизащи в Швейцария, независимо дали са вакцинирани срещу COVID-19 или са преболедували, следва да представят резултат от отрицателен PCR-тест, направен до 72 часа преди пристигането, или отрицателен резултат от бърз антигенен тест, направен до 24 часа преди пристигането в страната. Първият японски космически турист от 12 години насам се завърна успешно от космоса. Союз М-20, на борда на който пътуваха японският милиардер Юсаку Маезава, асистентът му Йозо Хирано и руският космонавт Александър Мисуркин, кацнаха в Казахстан. Тримата се чувстват добре. Полетът им е преминал без извънредни ситуации. 46-годишният моден магнат и колекционер на ценни предмети излетя в космоса на 8 декември след едномесечно обучение край Москва. Полетът и предстоят му на Международната космическа станция бяха специално документирани в социалните мрежи. Интересът към преживяванията му в необятното синьо е огромен. Няма информация колко точно струва пътешествието на Юсаку Маезава, но запознати предполагат, че сумата е не по-малко от 50 милиона долара. Това не само е първият туристически полет в космоса от 12 години насам, но и първият не с един, а с двама туристи на борда. И сега информация къде да внимавате на пътя. Движението от пътен възел Боснек до пътен възел Старо село от 31-я до 32-я километър в посока Благоевград все още е двупосочно в пътното платно в посока София, на мястото на трагичен инцидент с автобус, при който 45 души загинаха. Днес движението между 157-я и 162-я километър на магистрала Тракия е ограничено поради ремонт на надлеза над ЖП линията Пловдив-Бургас. Ограничено е платното в посока Бургас,
като в другото платно се обособява двупосочно движение в едната лента за посока Бургас и една лента за посока София. При необходимост ще се въвежда реверсивно движение с по две ленти в натоварената посока и една в ненатоварената. Православната църква почита днес паметта на свети Игнатий Богоносец. В народните представи денят е известен като Игнащен и се свързва с коледните празници. Според поверието, който излезе от къщата днес, не трябва да се връща с празни ръце. Най-характерен за Игнащен не обичаят полазване. От това кой ще влезе пръв в къщата ви днес, зависи каква ще бъде следващата година. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Може би като акцент трябва да изведем ветровитото време днес, а подробностите вижте сега в прогнозата.